нали? Сряда. Средата на седмицата. Добре. Най-хубавото е средата. Да. Най-хубавото ли? Да. Ми средата на хляба най-вкусното. Да. Ами добре, поне денищ ни е много хубав със сигурност. Не знам дали е най-хубавото. Аз знаете, че си обичам петък, но със сигурност днес е толкова хубав ден, че си харесвам днешната сряда. Навън студено. Сняг започва да трупа. Ще започне да има повече. Обикновено в това време на годината всички си мечтаем да сме някъде на топличко. Да. Сега госта ми днес и половинката му са били на Сейшелите. Прекрасно място. Но на никой не пожелавам да отиде на Сейшелите и да си счупи рамото, както се е случило на Наско Месечков. Стига, днес ще ни разкаже за това. Да, много неприятна история, но наред с нея имат и много, много хубави изживявания и много хубави моменти, за които ще ни разкажат. За мода ще си говорим днес, Криси. О, най-накрая. Перфектно. Да. Как никога да не грешим, избирайки туалета си за първа среща. Опа. Безценни съвети. Днес дизайнер Антония Стоянова идва при нас, за да ни разкаже за това. И за Оскарите, разбира се, Стаси ще ни потопи в света на Оскарите. Аз съм се бърнал. Знаете, вече първите номинации, номинациите, не първите са факт, така че ще ги разберем. Имаме и български успех, но тя ще разкаже после. Да, да. Така е. Чак ми се иска веднага да разкажеш, ама тихо, тихо, тихо. Ще дойде време да разкаже и тя. С нетърпение чакам и модата, и Стаси. И сега ви предлагам да започнем с една история, много любопитна история. Попаднах на нея, мен лично силно ме впечатли и дава повод за любопитен размисъл. Ще ви разкажа за едно малко момченце, 3-годишно момченце. Той се казва Теди Хопс и, между другото, е най-малкият член на Менса. Знаете, Менса е организация, която обединява хора с изключително висок коефициент на интелигентност. Това детенце е Теди, между другото е покрило теста и от 160 възможни точки, 139 то е постигнало. Какво прави малкият Теди? Малкият Теди в момента е на 3 години и може да чете и да брои на 7 езика. При това не така бих казала по-традиционни езици, разбира се, може и на тях, като английски, испански, немски. Той може да чете дори на мандарин. Започва да чете на 2 години и 4 месеца, а още по-впечатляващото е, че никой не го учи да прави това. Родителите му купуват таблет, то намира приложение за изучаване на чужди езици, за смятане на числа до 100 и това му става далеч по-интересно, отколкото други неща, които биха станали интересни на дете на неговата възраст и проявява, аз бих казала, гениални способности. Сега, очевидно е, че детето, разбира се, това е много рядко срещано, много рядко срещан случай. Родителите обаче са силно притеснени и аз смятам с сериозно основание. Защото това дете, очевидно, то на него не са му интересни, детски игри и детски занимания. Те се притесняват, че то може да развие постепенно чувство за превъзходство над останалите деца, че то много трудно би могло да се социализира и да расте паралелно с изобщо да изживяват детство, каквото нормално изживяват всички деца. Дори е било подложено на тестове да не би да има някакъв тип аутизъм. Вие знаете, че при това заболяване, много често се развиват други способности. И по този повод започвам да си мисля. Не говоря за такива изключения, за такива свръхдарби. Но си мисля как, когато човек има някаква способност по-специална, когато той е талантлив, когато той е даровит, да, вероятно мнозина му, може би някои дори му завиждат, заради това, че той притежава дарби, каквито този, който завижда, не притежава. Обаче, това е понякога, до известна степен, доста голяма тегоба и за супер талантливия човек. За талантливия човек. Защото ти трябва да развиваш дарбата. Ти трябва да правиш жертви. Ти твърде често заживяваш в един свят, който е непонятен за другите. Много странно е това, различната дарба. Аз си мисля, че след като каза, че родителите не са го притискали, за да развие всичките тези способности, виждам, че той притежава прекрасна детска стая с най-различни играчки. Така че... Ма не са му интересни. Така, от снимките не речи да не са. Ама аз толкова, че подрежда буквички. Доколкото разбрах, родителите му твърдят, че то е едно нормално дете за неговата възраст и се смее на думата ако, което е добър критерий дали едно дете има детско съзнание. Защото, по принцип, нормалната възраст, на която децата започват да четат, е около 5 годинки, но скоро съвсем така една статия ми попадна, че изучаването на езиците е свързано с начина, по който
ние обработваме звуците. И беше любопитно, че всъщност, ако съберем всички световни езици, нали, в едно, общо те съставляват 800 звук. И децата имат един необичайен дар, нали, всички, които се раждат, че могат всички тези 800 звука да ги, да могат да адекватно да ги възпроизвеждат. Зависи, нали, по какъв начин си му насочило вниманието. Тоест 30 минути на ден, ако си да учиш китайски, японски, английски, много лесно можеш всичките да ги освоиш. Тук е по-различно. Тук е различно. То иначе всички деца щяха да говорят 100 езика от 3 годишни. Не, идеята го казва, че е възможно, да, ако някой има, нали, както е с при родители, които имат два различни езика, нали, децата проговарят много добре и на двата. Аз разбирам това, което Криси казва като притеснение, да, на родителите, и съм абсолютно съгласна, че те трябва да са много притеснени, да, от това. Те са. Ако на него нищо не му е интересно, свързано с детските занимания. Ма то чете Хари Потър на 3. Ако трябва да си играе с децата, които си играят с, на неговата възраст, с камиончета, редът, купчета. Мисля, че дете чудо, защото ето, например, Антонио е на 6. Не претендирам, че отглежда Майнщайн вкъщи, но в момента това, което те учат в неговата училищни първи клас, не му е интересно, защото той вече го е минал. Да, но интересно да излезе да си играе с децата, да рита, да кара колело, да, и всякакви други неща, слава Богу. Тъй като много време, знаете, на предаването кауза беше аутизма и въобще всичко около него, лечение, начини как да се справят и родители, и специалисти. Имаше една майка, няма да забравя никога, това, която детето е гениално, високо функционираш, аутист се казва, с забележителни способности, Юка, абсолютист, абсолютен, с невероятна музикална дарба и математическа. И нещо си спомням тогава, че казах, че това е възхитително. Тя каза, не искам да е възхитително, искам да е най-нормално дете и да може да пресече улицата утре, защото той е абсолютист, да, гениален на математик и не може сам да пресече улица. Не знам, в случая мисля, че то, ако детето е аутист, шаха да го фанат вече. Говоря за. Мисълта ми е, радвам се, че чете, в смисъл, при положение, че детето може да чете, що да не чете. И радвам се, че чете Хари Потър, не чете Война и мир. Ама на 3 години. Ама какво като е на 3 години, то вече може да чете, защо да не развива тези способности. Това беше напълно нормално, функционираше те стая с играчки. И доколко да, родителите имат кученце. Не, точно така. Родителите казват, че не, родителите казват, че то може да си ядоса много и да му потече дори кръв от носа, ако нещо сбърка в броенето в числата. Че това е нещото, което не е. Сещам се по-за гениални деца, за Моцарт се сещам, естествено. Да. Но там имаш едно сериозна роля на бащата, който, виждайки тая гениалност у детето си, развива, наистина и развива и настоява за нея. Не е нормално на 9 години да напишеш първата си опера. Не. Любопитно ме е това дете след време и всичките тези деца, които показваме след време, дали стават успешни, възрастни, дали успяват да променят света към добро, защото ние малко си играем с тази дума гени. Има една великолепна книга «География на гения», където определението за гения е много конкретно. Човек, с чийто талант успява да промени към по-добро живота на милиони хора. Тоест, ако си пазиш таланта само за себе си, можеш да смяташ и да говориш 200 езика, обаче аз не подобрявам вашия живот, аз не съм точно гений. Това е друга тема, да, Жоре. То наистина може да стане гений. Въпросът е то как ще живее, точно какъв ще бъде неговия свят. Да, идеалният му живот, ще има ли хора, с които да общува. Чакайте, извиняйте, обаче, ако него не го, ако защо е, когато книгата го прави щастливо това дете, що да не чете книга? Що трябва да го натискаме? Нема, ще си играеш с камионче. Това е малко като на детето ви, много му върви по биология, ама му закъсва физиката. Чакай, трябва малко, да натиснете на физиката. Ние сме социални същества. Ако това дете с връстниците си не намира нищо общо, не са му интересни техните игри, контакта с тях, то не е типичен представител още на човек. Ама ако това не го прави щастливо, защо трябва да го натискаме? Да го, защо, примерно... Защото няма да е социален. Може би, да, ако, е прав, ако него го прави, него, ако го прави контакта с тебе щастливо, защо да не контактува с тебе вместо с връстника си? Аз се сещам за то прекрасен наш детски филм «Изпити по никое време», когато просто майката настояваше детето да е музикант. Той имаше страхотен талант на художник. Да. И тя забравяше това, че той може да рисува. И го опитваше с цигулка. Лука с пиано, с какво ли не, не става. Кой с какво ти може? Да, на някой му е отредено да имат такъв, да се развиват от рано, да имат такъв страхотен старт на живота.